Министерството на финансите публикува преди дни за обществено обсъждане пакет от промени в данъчните закони. Сега ще коментираме темата с Станислав Попдончев, заместник-председател на Българската стопанска камара. Добро утро и ви благодаря, че сте при нас. Здравейте, благодаря за поканата. Предполагам, че данък свръхпечалба е предизвикал най-много реакции и коментари сред ръководството и членовете на камарата. Така ли е? Така е. Приемаме предложението за въвеждането на такъв данък като едно предупреждение, не само по отношение на политиците, които предстои да разглеждат в следващото Народно събрание проекта за бюджет, ами и към бизнеса. Явно е, че бизнеса трябва да плати сметката за високите социални разходи през последните 2 години. От друга страна, не знаем доколко е необходимо въвеждането на такъв данък в светлината на това, което сподели тази сутрин и изпълнителният директор господин Михайлов на Национална агенция за приходите. Че има ръст на събираемостта? И то значителен. Значи говорим за към 17 март за преизпълнение с 752 милиона, което е ръст от 17% спрямо същия период на миналата година и най-добрата събираемост на данъчни постъпления от 2015. В същото време за ДДС ръста е 211 милиона към 17 март отново и това са 9%. И най-добра събираемост от 2018. Това е при лошите в кавички намалени ДДС ставки. Бихме казали, че той беше всъщност единствената обществена публична личност, която благодари на бизнеса за коректното отношение към фиска, тъй като имаме декларирани над 10 милиарда допълнителна данъчна основа за облагане с корпоративен данък, което това би трябвало да означава още 1 милиард допълнителни приходи в бюджета. Този данък, който се предлага, можем да говорим, разбира се, и по параметрите му, да се надяваме, че няма да има нужда от него. Ако бъде въведен, казахте, бизнесът ще плати сметката. Да видим кой бизнес. Имате ли вече анализи, разчети, колко фирми в България, особено от кои икономически сектори ще платят този данък нов, еднократен? Ами, колкото и да е странно, реално ще бъдат засегнати всички бизнеси. Ако погледнете формулата за изчисление на този данък, той сравнява данъчната печалба за 2022 година с усреднената печалба за периода от 2018 до 2021, увеличена с 20%. При 16,9% официална инфлация до 20% разлика са 3,1 процентни пункта. Т.е. всеки бизнес, който е направил повече от 3% печалба през изминалата година, ще му вземат 33%, т.е. 1/3 от горницата. Министерството се стреми Министерство на финансите да събере около 2,2 милиарда от този данък, при положение, че от корпоративен данък годишно се събира 4,6 милиарда. Т.е. това е 48% увеличение на изземването на доход от бизнеса. Така че, според нас, почти всяко второ предприятие, което излезе на печалба, най-вероятно ще бъде обект на допълнително облагане. И тук отново подчертавам. Става въпрос за допълнителни вноски на база печалбите от 2022 година, които започват да се правят по проект от 15 юли до 15 декември тази година. Няма бизнес, който да разбере март месец, че след 3 месеца трябва да прави нови вноски от печалбите си, които евентуално през следващата година държавата ще изравнява, ако случайно е внесъл повече. Нещо повече, ще има бизнеси, които през 2023 година ще са на загуба, но парадоксално ще правят вноски за данък свръхпечалба през 2022 година. Това предложение за този еднократен данък е част от по-голямата идея на служебното правителство, на Министерството на финансите, да събере повече приходи и така да постигне бюджетен дефицит под 3%. Ще бъде публикуван веднага след изборите, доколкото така имаме информация. Проекто бюджета за 2023 година, предполагам, че вероятно вие сте се запознали с някои от параметрите в него, но каква трябва да бъде според вас политиката на правителството за този бюджетен дефицит по 3%, за да бъде той най-социално приемлив? Всъщност не сме се запознали с параметрите на бюджета. Познаваме част от параметрите на макрорамката. Предвидения брутен вътрешен продукт 182 милиарда, 7,8% инфлация. Подобни параметри познаваме. Имаше години, когато по-рано го изпращаха предварително. За момента не е изпратен предварително, така че нямаме никаква представа какъв е проекта на бюджета.
А каква трябва да е рамката? Аз преди да дойда в вашето предаване си позволих да прегледам наши позиции по бюджета в последните 15 години. Има едно нещо, което го повтаряме всяка година, за което настояваме. Именно това е програмен бюджет. Ние продължаваме да нямаме програмен бюджет. Ако не имахме такива бюджети и знаехме какви политики, с какви резултати, с какви средства са ни необходими да ги направим, лесно можехме да кажем кое да правим и кое да не правим. В момента могат различни тези да се казват, от това да се оптимизират разходите за администрацията, да се прегледат има ли дублиращи структури, дали ще се въвеждат буфери и така нататък в разходната част. Но в момента ние не виждаме в разходната част кой знае какви намерения на служебното правителство да прави промени. По-скоро то залага политиките, които вече са приети от Народното събрание. За сметка на това пък в приходната част имаме така едни сериозни утежнения за бизнеса, включително и с връщане на диференцираните ставки по ДДС, които пък се показва, че влияят доста добре на фиска, макар и намалени по отношение на събираемостта. Какво е мнението ви за това предложение точно да отпаднат част от диференцираните ДДС ставки? Ами не знам дали сега точно е момента да отпадат тия ставки. Те се оказва, че работят добре за обществото. Ако щете, дори и намалената ставка за хляба, пък целта, която си поставяше да намали стойността на хляба, там наистина пък се постигна. Последните 5-7 месеца нямаме промяна в цената. Тя няма в да се пипа обаче тази диференцирана. Тя остава. Да. Така е. Вероятно трябва да останат както са приети от Народното събрание до края на годината. Тоест да не се съкращава периода да действат до 30 юни, каквото е предложението на Министерство на финансите. Друга интересна тема, която се коментира много в тези дни, е трябва ли да се въведе таван на надценките на храните в търговските вериги. И вчера мисля, че е била обсъждана в от форматите. Тази тема беше обсъдена вчера и на Национален икономически съвет при министъра на икономиката. Първо трябва да кажем, че всяко административно ограничение, което въвеждате в който и да е параметър на ценообразуването, води до изкривяване на отношенията между стопанските субекти. Това за всички е ясно. Дали ще въведем таван на надценката или ще сложим таван на цената, на практика едно и също. Това е в процеса на ценообразуването, това е един и същ процес. Няма да имаме различен резултат. Сега, доколко това всъщност няма да доведе до даване на конкурентно предимство именно на големите предприятия в сектора, защото предложението е да въведе таван на тази надценка за 1-2 продукта в продуктовата група. Тоест, ние с това какво ще кажем? Хората, които имат ниски доходи, бъдете сигурни, че като отидете в голямата верига, ще имате поне 1-2 продукта от всяка група, примерно кашкавал, сирене, месо и така нататък, които ще може да купите не на по-ниска цена, но с надценка до 10%. Това всъщност насочва клиентопотока към по-големите предприятия и поставя под риск останалите около 40 000 малки и дребни търговци в сектора. Тоест, не само, че те ще трябва да се борят, вероятно, с по-ниската цена на по-големите вериги, която и в момента е факт, ами ще имат и отлив, вероятно, на потребители. Не знам доколко тази мярка, тя, че не е пазарна, е ясно, но и доколко постига и целите, които си поставя. А имаше много коментари в последните месеци и в социалните медии, и въобще в интернет като цяло за надценките, които веригите слагат, за пътя на една стока, цената й от производителя до магазина. С колко поскъпва, може би служебното правителство се чувства притиснато да направи нещо. Правят се изключително много проверки от контролните органи, което ние адмирираме. Тоест, от разкриването на всякакви нелоялни и търговски практики би трябвало да бъде наистина приоритет на контролните органи, с оглед на това и те да се преодоляват и да не се случват за в бъдеще. По-важното е, че последните проверки показват, че на практика не се разкриват вече никакви нарушения. Тоест, когато се правят повторни проверки, се вижда, че нарушенията намаляват не само в големите предприятия, и в по-малките предприятия в сектора. Включително имаше тези, че търговските вериги представлявали значителна пазарна сила. Наскоро излезе едно изследване, че те всъщност държат около 30% от пазара и това са 10-15 конкуриращи се предприятия. Сметнете колко е пазарния дял на всяко едно от тях. Друг е въпросът, че термин значителна пазарна сила в нашето законодателство не съществува. На финала да ви попитам за предложението за ограничаване на плащанията в брой и намаляване на сумата от 10 на 5 хиляди лева. Това е добро предложение, което ние подкрепяме.
Това, което обаче е крайно време да помислим, е какъв ще бъде режима на плащанията с банкови карти. Защото ако ние продължим в посока да намаляваме разплащанията в брой, сега от 10 на 5 хиляди е предложено, ние може да го намалим на 2500 лева. Представете си какво се случва, ако отидете да си купите малко по-скъп телевизор, вие няма да може да го платите с банкова карта, защото по нашето законодателство плащането с банкова карта е плащане в брой. То не е паричен, не е приравнено на паричен превод или на внос по сметка. Как така, може да се изчисти този така, казус? Така че крайно време е да го изчистим този казус. Ние от години се опитваме във връзка с наредба Н18 за плащанията, за отчитане на продажбите в търговските обекти. В момента плащането с карта се брои за плащане в брой, защото трябва да се издаде фискална бележка. Мисля, че крайно време, отново повтарям, плащането с банкова карта да се приравни на банков превод, каквото то всъщност е. Благодаря ви за това участие и успех. Станислав Поп Дончев, заместник-председател на Българска стопанска камара.